И здравейте хора! Аз съм Алекс 015. Тук с мене майка ти. Днеска ще режем лимон. Да правим камерата. Така. Това се вижда по-добре. Да. Порязах се. Не, шегувам се. Той ще ядем и няма да режем. Абе, чукте. YouTube ми дава да псувам. Значи се нагава. Режем лимона. Да, това е Енджи. Хайде разкарай от тук. От масата. Да, разкарай. Как ме гледа? Виж как го хванах. Еми ще ядем лимон. Лимон. Седи на два крака като зомби. После аз ще чиста барпота, ама... Хайде. Не продукища. Еми да. Еми. Майка ти. И от тебе. Сега ще извънна. Цъкалага. Ще ядеш ли? Да. Айде, остави нож. Стига. Порязах се. Айде. Дай ми путка. Идвай! Тука, пред камерата! Не! Айде бе, Дани! Ела. Я пред камерата като Не свиня. разваляй ти. Айде. Идвай. И Енджи ще яде с нас. Дръж, Енджи! Да. Айде. Чакай, че ние да плюем. Фуко! За тебе една. Бати това беличена каска. За мен една. Айде. Който го изяде първи, Не. печели. Чакай сега. Теленор ви напомня, че скоростта на платената ви фактура 500 лева. Не, шегувам се. Да си плата сметката. Мама ще ми я плати. Кой ти пука? Ама виждаме не как ми е. Айде махни ми го това. И на мен е така. И биза. Има кола и биза. Да, ама ти се го махаш. И ще го махне на тебе, бе. Надо. Маля, фака. И тука. Еми, айде яш. Ако си мъж. Как? Тебе ти е по-малко, не е честно. Гледай, така се прави. Айде напъхай си го в устата, бе. Много горчи. Тука плюнчи. Бати си. Тече ти от носа. Едното леле си еба мамата. Купете, бе! Мамка ти ме разна. Бе. Така, хора, Да. ти имаш още 22 минути да снимаш, бе. Ако? Още 22 минути. Ти? Безкрайно. Ясно го така. Не много. Дай малко. Ще го изяде. Бях прав.
така, хора. Благодаря, че гледахте. Аз бях Аргос 0513. Тук с мен беше Даниел. Тончо. Да. Посетете ни Steam аккаунта. Ако искате да играем Team Fortress 2 или CS, Ти си чукал да гей. да. Аз казах гей, ти казах да. И